Миникът или кратка диета е практика за влизане в диета и за отслабване. Може да се използва самостоятелно, но днес ще се фокусираме върху стратегическото му значение в фазата за изгаряне на мазнини. Нека първо да си представим човек. Иларион. Той е млад мъж на 29 години и доколкото ни е известно, в миналото имал добри успехи с загубата на тегло и с развитието на мускулатура. През последните 2 години обаче, серия от събития го изкарват от този ритъм на съзнателно хранене и тренировки. Когато Иларион решава да се върне обратно в залата и към диетата си, той забелязва с почуда как нещата, които някога е правил, не работят така добре. В момента Иларион е 97 кг, висок е 180 см, а талията му има обиколка от 111 см. При обиколка на ръката е 2,35. Процента му телесна мазнина е между 18 и 22%, което ако искаш да си във форма след няколко месеца, е доста. Тук Иларион е притиснат от живота, разкъсване между работа и семейство, а времето, оставащо му за тренировка, е едва 1 час на ден. Понеже смътно си спомня какво е правил на времето, той започва да приготвя храната си за старата диета, но всяка седмица с нарастващо възмущение открива, че тя не работи. Тук е момента да представя идеята, че в зависимост къде се намира тялото му, той няма да е един и същ човек. Напротив, нека да обясня. Когато човек е атлетичен и спортува и се храни оптимално, той обработва и склонира храна по един начин. Но когато е извън форма и се опитва да приложи храна от атлетичните си години, нека не се очудва, че нещата не работят. Нека сега разгледаме различните причини за това. Най-важното нещо, което трябва да вземем в предвид, е променливата величина на партишенинг. Или дали в момента складираме остатъка от енергия или го използваме за тренировка и живот. Иларион в момента е затлъстял. Това ни казва, че тялото му предпочита да складира вместо да използва приетите калории. Дори да реши да ги намали, ще мине време при тялото му да промени хода си на действие. Тук много хора ще започнат диета, като основно ще намалят общия обем на храната, което бързо ги води до задъне на улица. Причината е, че сигнала за глад, подаван от хормона грелин, ще се върне много по-бързо, отколкото нуждата тялото да използва натрупаните мазнини за енергия. Или с други думи, да оптимизира процеса на партишенинг. От натрупване към освобождаване на масните запаси. Ако Иларион знае това, вместо да гладува, ще направи следното. Ще повиши приема на протеин до 2-3 грама на телесно тегло. Ще намали рязко приема на въглехидрати до 50 грама на ден. Ще сложи кардио веднъж дори 2 пъти на ден като комплимент към силовата му тренировка. Ще добави всички възможни фетбърнери за изгаряне, за да помогне на тялото да освобождава мазнините по най-лесния начин. А също така рязко би трябвало да повиши и приема си на вода. Водата е естествен диуретик и помага на тялото да се изчиства от токсините, което му помага да функционира с оптимална скорост и ефективност, бързо и качествено. В резултат на това мазнината буквално ще започне да се топи, за да обезпечи повишените нужди от енергия на тялото. А мускулите, те няма да пострадат, защото тялото няма нужда да се снабдява с аминокиселини за енергия, тъй като ще използва натрупаните вече масни запаси. Напротив, ще сваля само мазнина. Разбира се, до определен момент. Сега всички си мислят къде е този момент, как да знаем, че е там и какво да правим, за да продължим с изчистването, докъдето можем буквално. По някакъв начин, нашия приятел Иларион е научил, че съществува тая стратегия и решава да я приложи. Не след дълго, той забелязва, че системата му работи. Мазнините му се топят като бутер за Брайан до котлон, а мускулите, вместо да се свиват, изглеждат все по-стърчащи. Какво се случи? Физиологията на Иларион се връща към тази, която е имал в предишния си активен период. Сигналите за глад и ситус се нормализират и дори се изострят, което означава, че хормоните грелин и лептин отново са активни. Първият се отделя по-често и Иларион се чувства леко гладен през цялото време, което е добър знак. А лептин, хормона, който отговаря за изгарянето на мазнините, се отделя все по-рядко. Затова се прави рефит, друга тема. Колкото повече губи Иларион, толкова по-малко и рядко той се отделя. С други думи, логистиката на енергия към и от тялото навън бива променена отчасти. Партишенинг. Няма много по-малко инсулин на тялото да складира вещества в клетката и респективно да складира по-малко запас, защото тази енергия бива изгаряна в клетките. Но Иларион е притеснен. Всичко това е чудесно. Но колко ще изкара по тази диета преди да се изде чехлите за баня? Отговора е, че когато той достигне 9-10% телесна мазнина, може да започне всяка една
от работещи диети на пазара. Буквално която пожелая. Историята на Иларион ни показва, че макар да сме един и същ човек по лична карта, биохимията, физиологията, психиката и всичките ни системи работят различно. Това е подобно на завод. Когато завода има поръчки, работи на две смени и няма стока останала в складовете. А когато няма работа, произведената стока лека по лека започва да хваща прах. Един и същ завод, различни режими на работа. Същото е и с Иларион. Едно и също тяло, но с различни режими на работа. Ако някой се припознава в историята на Иларион, искам да ви уверя, че всяка прилика с реални лица и събития е неволна и случайна. Нищо няма да помогне на това видео да достигне до повече хора в нужда, от това ти специално да го споделиш, да коментираш, за да стимулираме алгоритъма и да продължаваш да тренираш, защото в началото на септември организираме състезание по натурален културизъм, в което може би следващия шампион ще бъдеш ти. За да се свържеш с мен или да тренираш по някои от моите програми, всичко, което трябва да направиш, е да разгледаш линковите отдолу в описанието под това видео. Благодаря, че ще има и ти желая успешна седмица и много късмет. Аз съм Стан и ще ви отново в следващото видео. Au revoir!